Днеска е прекрасен ден за каране. Моята цел днеска е да тествам една нова за мен седалка на марката Veloe. Говори се, че от много години насам, че точно този модел е един от най-удобните. Днеска съм решил да го проверя това нещо, защото не че се съмнявам, защото костите на задника на всеки човек са различни. За сега се чувства добре, но аз съм в началото още на моята обиколка. Предстои ми... то не е много като цяло. Сега съм се запътил към село Желю Войвода, Сливенско. После село Камен. След това моето село Крушаре. След него Чокоба. Панаретово после. Самуилово и Сливен. Това е маршрута. Като на Чокоба, горе на техния баир, ще посетя там един връх. И така. Там ще покажа седалката коя е, точно коя е модела. За 35 евро, 70 лева, не е от най-скъпите. Даже под 100 лева, от сравнително ефтините седалки. И вече там като съм на Чокоба ще казвам до там как е положението с задника и усещането. За сега седалката е доста удобна. Ще видим от средата на маршрута нататък как ще е. Тук наляво към Крушаре.
И тук накрая на село Чокоба се отбива наляво и нагоре по Баира. Ето го е там знамето, където е скалата. Само че ще видя дали има път за нататък. Погледам, че тук има някаква нива отпреди. Дясно. Сякаш има. Ето тази е седалката. Не, за сега добре се усеща. Не е зле. Хубава седалчица. Канал си има, всичко както трябва да бъде. Тук има нещо за вятъра, за охлаждането на газа. Да, е тук. Събира струята и я насочва насам. И добре, малко по-твърда ми се вижда седалката, много чудващо за такава твърда седалка. Не чак толкова, не от най-твърдите, ама добре се усеща като цяло. Изглежда германците от Вело са я конструирали както трябва. И днеска ми се заплита пак езика. Ами за сега е това, драги зрители. Тук е страхотно голяма природа. И сега ще пия вода, почувам и продължавам към Панаретовци, Самуилово и се връщам към Сливен. То тук не се вижда, малко е мъгливо. Айде, бъдете здрави и до следващия път. Казах, Острия камък се казва тази местност тук. Една табелка. Ето, който иска може да си стопира на пауза кадъра и да чете. Доколкото се вижда, защото тъй като гледам, по-голямата част от буквите не се личат. Само релефа, ако се вижда на камерата, не знам. Едно леко спускане да му направим сега тук.
Забравял съм да се сетя за това село. Глуфишево съм го изтървал да го кажа. Това тук е река Тунджа. Абе, сякаш е удобната седалка. До Сливен беше добре.